зоната. Вижте, ние нали сме в клуба на богатите. В клуба на богатите плащаш много. Не може да си в клуба на богатите и да плащаш стотинки или там, как се казват, евро, шиткоин центове. Не може. Защото просто не може. Ти си в клуба на богатите. Някои неща ми изглеждаха направо като саботаж или като едно толкова не в... разбираш процесите, че сам си вкарваш автоголове. Нали знаете оня виц, където един влязал в един магазин за поршета и гледал поршета и питал, това порше, моля му слага газова вредба. И продавача, знаете ли му какво казва? Вие не сте за тука. Като не ви харесват високите цени, господин Русев, не сте за клуба на богатите. Що се оплаквате? Нали това искахте? Нали искате инвестициите? Цените са овладени. Кой ви каза, че цените са овладени? На местата, на които аз пазарувам, поне цените, както ги бяха увеличили, сега са до нивата на 31 декември. Искате ли да ви кажа, че тук в София е лесно, защото все пак да кажем, тук има повече медии, такива като вас, будни граждани също пускат сигнали и съответно изпращат подобни, да кажем, нали, инспектори, които глобяват наред. Между другото, държавата това го може много добре. Глобява яката, мъжката глобява. Ама в по-голямата част от държавата не е така. И в един момент, повярвайте ми, това ще се върне обратно. Не могат ли всички да подават сигнали? Призоваваме ги, между другото. Какво да подадеш сигнал? Сигнал е срещу шиткоина. Разберете го това нещо. Не е възможно навсякъде, във всяка една държава. Абсолютно всяка една държава имаше поскъпване и в България го има. И ще продължава. Според принципите на икономика, поскъпване винаги има, независимо дали сме в левове, в евро. Само, че въпросът като бях малък, един шоколад от най-популярната марка струваше по 1,50 лв, сега гони 5 лева. Само има една малка подробност обаче. За да има все пак баланс, трябва паралелно с поскъпването да скачат и доходите, нали така? А пък тук не е така. Тази година ще има ли увеличение на заплатите? Няма да има. И ще ви кажа защо няма да има. Защото вече ЕЦБ няма да го разреши. Ние не можем и няма как да изработим по-висок кръст на заплатите. За да влезе България в шиткоин зоната миналата година, беше фалшифициран държавния бюджет. За да може да се фалшифицира държавния бюджет и да се скрият реалните 6 или 7% бюджетен дефицит, бяха изтеглени 19 милиарда лева кредит. Сега, за да може да продължим с маската, че имаме 3% дефицита, той не е 3, той е 6%, ако решаваме да поддържаме същите доходи, трябва да теглим нови. Затова в бюджета, който беше с общи усилия в крайна сметка анулиран, там пък бяха предвидени 21 милиарда лева. Сега, тъй като няма бюджет, доходите са замразени, обаче новия бюджет, който ще бъде гласуван, той има два пътя пред себе си. Или трябва да си признаем, че сме фалшифицирали данните за инфлацията и за бюджетния дефицит, и да намалим и да режем разходи, което означава включително да се намалят и заплати и пенсии, както стана в Гърция. Както стана в Гърция след голямата криза 2008 година. Те намаляха и продължават да намалят. Или другия вариант е продължаваме да теглим кредит всяка година по 20 милиарда. Ама те ще се увеличават, няма да се. Ето, примерно миналата 19, за тази бяха предвидели 20.